Въпреки трудната година за лозарите, съпроводена с обилни валежи и малко слънчеви дни, гроздовата реколта в Свищовско се радва на добър добив, средно по 1200 кг от декар. Това съобщи за БТА агрономът Георги Николов. В Свищовско се обработват над 1284 декара нови лозови насаждения, засадени през 2010 година и над 1700 декара стари масиви. Средната захарност на гроздето през тази година е 22% при белите сортове и 25% при червените. През тази есен за първи път в свищовските масиви стопаните използват гроздокомбайн. С помощта на машината набраното грозде възлиза на 60 тона дневно. За подобен добив, извършен на ръка, са необходими 200 души, които трябва да работят през целия ден, даде пример Николов. Инвестицията е сериозна, защото комбайн като този струва 200 000 лева, но така пада цената на суровината, което е облегчение и за винопроизводителите и е особено важно за стопанства с затворен цикъл, отбеляза той.